Той е човека, който се спъва в бежичния интернет. Той е човека, който си пъха глата в почтенската кутия и крещи, за да изпрати гласов имейл. Той е Сашо Тривката! Какво направи с мен, така да те обичам? Какво направи с мен, безбожна крадла на души? Как да продължа и без теб да дишам? Как да продължа, разруши ти живота ми? Шак на дявола иде му да плаче с мен. Само Господ милост няма и с мен се подиграва и ме кара за теб да мисля нощ и ден. Всеки спомен ме отравя, но че съм щастлив се правя. Пак и пак. Добър вечер, скъпи гости! Добър вечер на вас, скъпи зрители пред телевизорите! И какво е кай тази вечер? Значи Годжи, спъвал съм се в бежичен интернет, така ли? Но това е друг въпрос. Оставяме те, защото ти си малко по-глупавичък. И сега ще разкача един виц. Драги зрители, значи вица е следният. Едно червиче се събудил и питал майка си: мамо, къде е тати? Отиди за риба. И неусетно дойде времето да поканим първия гост, Евгений Спиш, който е продуцент на българското предаване Стъклен дом. Джордж се правя и пак, и пак, и пак се псувам, ще те целувам и пак безумно те желая и те... Джордж, каза, че си в България. How do you feel in Bulgaria? I feel very well. This is a beautiful country with lots of history. I like it very much. Ало, преводача, ще преведеш ли какво каза нашия гост? Ало! Да? Преведи какво каза нашия гост. Съжалявам, не го чух. Да не се повтаря повече. Добре, какво е този продуцент на най-известния сериал в България, Стъклен дом? How do you feel to be the producer of Glasscom? To be a producer of Glasscom is a very important and very... that it makes you that feeling you are proud of what you're doing. Do you understand me? It's very cool. Ало, е, преводача? Какво прави? Типността ли се бъркаш, бе? Не, само честно бъркаш. О, престани, що ще изгоня? Ще накарам Годжи да ме превежда. Добре, ама той няма че. Познаваш ли се с известните актьори във филма? Do you know the famous actors from the movie? Yeah, I know the actors. They are very good. I'm very proud of them. А преводача? Ти заспали? Ванка! Ванка! Ела го ти! Изнесете го от това студио! Изнесете го! Айде, фанете го по-здраво! Няко да е! Папа, да рецикинаме ли го изпадете? Така, драги зрители, така е! Рисковете на живото предаване са такива. Следващия ни гост е човека, който е изграл най-много мачове в Манчестър Юнайтед, и то на скамейката. Димитър Козунаков! Не, малко по-бързо, не си на мач. Е, това ще съм по-бърза за... Се правя и пак, и пак, и пак се псувам, ще те целувам. И сега специално за вас, господин Козунаков, сме поканали една също друга известна футболна личност, Гацо Бацо! Се правя и пак, и пак, и пак се псувам, ще те вселувам, и пак безумно те желая и те ревнувам, и пак, и пак. Как си, Баци Мице, там в Олд Трафъра, в Манчестър, уважават ли те, как си? Добре? Ами, ако знаете, ми е мечтата често на скамейката, аз случайно си да там, по принцип, това място за Руни, но те не ме седят толкова чест, заради това. Там седе и то съм добре, там добре. Не ли знаеш, важно ти да е това място. Това е любов отбор, не ме интересува дали играе или дали съм... Разбирам за какво не е интересува. А, баца, кои сте с татуировки, бе? Много са опасни. Татуировка е с това, когато бях пиян. Означава I love ponies, което означава на български приведено, аз обичам понита. Много важно това, бе! Това тук беше за рождение на майка ми, която пак се напих. Това просто означава аз обичам майка ми. Е, сако не обичаш майка си, господин Кознаков, във вашия отбор има ли място за нашата футболна звезда и легенда Гацо Бацов? Абсолютно другия място на скамейката, до мене. На сушина. За топли място.
Ще си гавам мецата. Нали, днес си поръчам мецата, ще си гавам бирчка. Ще помоля ванката да донесе един много специален подарък от мен. Това е първата топка, която аз съм бритал. Та е топка за мен? Да, за първи път да се нея вчера. Тя много ръфанала, е? Това е много запълнен. Е, все пак, мен, аз съм по-дай се шомбам, нали? Трябва да изкача да става. Благодаря ти, благодаря ти. Ще я сложа на едно видно място в моето студио. Ето е тук, да се вижда. Даже може да дръпнете с лицерна малко, така. И благодаря ти, Димитър Кознаков, че гостува. Да. Благодаря ти на тебе. Разбира се, на тебе винаги. Айде, айде, бате. Айде, бате. Айде, полека по стара деса. Айде, мисли. И така, драги зрители, днес нашето предаване мина бързо и неусетно като игра на Димитър Кознаков в матч на... официален матч. И разбира се, колкото и да сме напреднали във времето, няма как да не ви разкажем една история, а тя е именно за два молоди, които били в един психиатричен център и планирали да избягат от него. Планът им бил да прескочат окравата. И на другия ден, вечерта, така, не то не било ден, вече ви засвечерявало, решили да я прескочат и излезе навънка и един лод казва на другия. Днеска няма да може да прескочим оградата. Що е? Щото я няма! Благодаря ви, благодаря ви, че сте с нас. Довиждане, до следващия път. И оставате в ръцете на банката. Се правя, и пак се псувам, ще те целувам, и пак безумно те желая и те ревнувам. И пак ще страдам и ще пропадам, каквото ще